vez não, tipo, né? Deve sobrar o barco, podia tudo lá. Volkswagen, dá-me os pula. Benzin. Moncho, dinleme ta stinka. Moncho. Eta stinka dinle. Go burn this jet off. Ще приятели, тук може би има катализатор. Аз точно проверявам. Първо, отзад е дали е рязан. Дали се усеща дали е рязан. Обаче този сигурно има. Пълен. Това всичко, дами господа, ще се реже с оксигена. Тук няма да се разбива нищо с куче. Тук и колегата с следващия донор. Ще дам изпуска за сега. Да, ще снимаме вече по-късно.